неприятна ситуация. Тя беше изненада за всички нас. Част от областните дирекции, част от Министерството на вътрешните работи. Това са петима служители, тая една част от тях вече не са служители, само един беше останал служител. Това са български полицаи. Не бих искал да коментирам решение на съда, но и не е редно. Надявам се да се стигне до някакво решение, в което наистина да има резултати и да се установи за колегите. Все пак това е обвинение и се осъдени за други. Да наистина да коментирам решението на съда, но чисто така морално това са хора от системата. Много е неприятно, когато стига до такъв край. Аз лично се надявам това да не е край. Това означава ли, комисар Хаджиев, че очаквате процесът да бъде възобновен, каквито очаквания сред обществото има, и ще задам въпроса на колежката по малко по-различен начин. Този случай урок ли е за българския полицай? Разбирам, че трудно говорите по тази тема, обяснима е. Не ми е приятно наистина да говоря на тази тема. Не го разбирайте като криво разбрана колегиалност. Най-малко искам това да се приема като някакъв знак към останалия състав на Министерството на вътрешните работи. Това казвам, но не е редно да коментираме решение на съда. Областната дирекция също е страна по дело. Тя също е осъдена по това дело. Юристите към момента се запознават с решението на съда, за което да се види какво е решението, какви са мотивите, как са разгледани доказателството по делото. Ние след вас мога да коментираме много неща. Ние това сме, вие сме виждали самото дело и не знаем вътре какво се съдържа в полицията на дело. Мотивите пише, че протестът е от дирекцията на МВР. И аз сега го прочетах, че също за да се стигне до това дело има внесен протест. МВР, аз така го прочетах. Нека протестира до вратата на присъда ли? Не може ли да не е? Аз спекулация. Не, мотивите го пише страна по делото МВР. Пак казвам, че областната дирекция страна по делото и тя също е осъдена. Чувстват ли се демотивирани вашите колеги сега след петък? Защото гледаме, че наистина вълна от съпричастност, смениха си профилните снимки. Няма как това нещо да не се отразява на колегите, на служителите на Министерството. Ако те решат евентуално да организират някакъв мирен протест в знак на подкрепа на колегите по тимата, бихте ли ги подкрепили? Чисто морално, те са наши колеги. Дали бивши, дали настоящи, те са наши колеги. Съдът казва дали дадено лице е виновно или невинно. Така ще изключвам решението на съда. Чисто морално е нормално да сме колегиални и да сме солидарни. А добре, може да кажете, тия хора са на различни версии върват. Те фаресте ли са или са по-модо приведени? Наистина ли трябва да се събрат всички, за да влезат? Това от ваша компетенция ли да го кажем? Не е от нашата компетенция. Това е в правомощите на управа на съдебната власт. Добре, сега вие знаете ли дали са горе фареста, примерно следствие, не или не? Ако са горе, това е следствие нярест, нярест на областната дирекция. Ние нямаме отношение по
привеждане в изпълнение на установените присъди.